Нова платформа за граждански права и законодателни промени в периода на извънредното положение стартира в петък на адрес remote.law. Адвокати и техните клиенти ще могат да се информират за всички законодателни промени, които се случват в периода на карантината. Повече за новото приложение ще ни разкаже председателят на Софийската адвокатска колегия, господин Стефан Марчев. Здравейте и добре, и благодаря, че сте на нашата скайп линия. Здравейте. Първо, добър ден на вас и на вашите зрители. Само да направя уточнение, че съм избран председател, но все още не сме встъпили в длъжност поради висящи процедури по обжалване на избора. От позицията на екип от адвокати, които получихме доверие на над 1200 адвокати от Софийска адвокатска колегия, започнахме да реализираме част от набелязаните цели. Кажете ни какво представлява платформата, която представяте сега? Не ви чух, прощавайте. Какво представлява платформата? Каква е нейната цел? Целта на платформата е да бъде място, на което в тази нова и изключително безпрецедентна ситуация за всички, да можем да обсъждаме проблемите помежду си. Още в първите дни на извънредното положение, ние като група адвокати, които сме съпричастни към всички обществени проблеми, започнахме да обсъждаме помежду си как да работим в условията на извънредно положение, какви са новите моменти, които стоят пред нас като адвокати. И с оглед мерките на социална дистанция, разбрахме, че ни е нужно място, платформа, на която да можем да споделяме идеи и опит и така да бъдем полезни на себе си и на всички граждани, които представляваме. Така се роди идеята за платформата, като всъщност място, на което да обменяме идеи, да можем да систематизираме цялата информация, която касае всички мерки и всички актове, свързани с извънредното положение, и съответно да предложим вариант на отговори на тези въпроси, които вълнуват нас, а убеден съм и всички български граждани. Как да работим дистанционно, какви права имаме по отношение на помощи от държавата, ако са приложими, какви мерки трябва да вземаме, всички тези въпроси, които всъщност ни вълнуват днес. Какви са най-честите въпроси, какви са най-честите дискусии, с които вашите колеги се сблъскват, например, или пък хората се обръщат към вас? Проблемите, които обсъждаме помежду си като юристи и като адвокати, са как в тази ситуация да защитаваме правата на гражданите. Наложените ограничителни мерки практически преустановиха достъпа до много съдебни сгради и функционират съдилищата в един изключително намален обем от осигурявани дейности. В тази ситуация ние не сме в състояние да предоставим защита на нашите клиенти адекватна, което ни изправя в много сложна ситуация. Другия много важен проблем е, че всички тези актове и мерки, които засягат правата на всички граждани, без изключение, ни поставят в необходимостта да даваме спешни съвети на много граждани. Над 80 000 души останаха без работа и бяха регистрирани на бюрата по труда. Това налага спешно да търсим разрешение и даваме правни съвети на огромен брой хора. И в тази ситуация ще използваме една преносен израз. Ние се оказваме първата линия юридическа, която трябва да защитава правата на гражданите, говоря за адвокатите. Ние даваме съвети по отношение на казуси, които не са съдебни и по които съдебната система ще намери разрешение след месеци, а в някои случаи сред години. Така че нашата задача е изключително сложна и отговорна в тази ситуация, за да запазим баланса, правната сигурност в отношенията на извънредно положение. Ако трябва да ни дадете конкретни примери за въпроси, ви казвате над 80 000 души останаха без работа. Най-честите въпроси задавани на вас? Най-честите въпроси, които са задавани, могат ли работници да оспорват уволнението, ако са били уволнени в тази ситуация и от кога текат сроковете? В тази връзка предмет на дискусия, която ние провеждаме чрез виртуална кръгла маса на платформата, която проведахме в началото на тази седмица, беше именно какви са сроковете по отношение на права, които гражданите имат в условията на извънредно положение. На тази виртуална кръгла маса ние обсъдихме приетия закон за мерките и действия по време на извънредното положение, неговите промени,
които бяха свързани именно с запазване правата на гражданите в условията на извънредно положение. Така че дали един работник, дали един работодател има определени е засегнат от извънредното положение, е въпрос на конкретни факти. Ние във всички случаи търсим и даваме принципни насоки за отговор, но всеки конкретен казус трябва да получи отговор при конкретна консултация с адвокат. Други въпроси, които аз често срещам в интернет пространството, може ли работодателят принудително да пусне работниците си в платен или неплатен отпуск? Разбира се, сега в условията на извънредно положение, паралелно с съществувалите възможности по кодекса на труда, за работодателя съществува такава възможност. Ако не може да бъде осигурена дистанционна работа, работодателят може да обяви престой и да предостави ползването на платен отпуск на работниците, като в тези случаи по силата на постановление на Министерския съвет от 30 март 2020 година може да се поддържа на схемата 40-60% от възнаграждението да бъдат поети от държавата. Така че да, има такива механизми. Конкретно дали работодателя може да ги ползва, зависи от това в каква сфера работи, какви са му годишните обороти, така че всички тези въпроси имат насока за отговор на нашия сайт, които могат да бъдат полезни на всички, но пак казвам, конкретна консултация винаги е необходима да се направи на база на фактите с колега адвокат. Още малко за платформата. Аз не случайно преди малко споменах дискусии. Има ли възможност за организирането им на вашия сайт? Аз вече казах, всъщност по замисъл това беше място, което да позволи точно такъв тип дискусии. В самото начало на извънредното положение, когато ние се оказахме в невъзможност да се виждаме наживо и да коментираме помежду си проблемите, намерихме софтуерно решение да го правим чрез една от платформите, вече има такива много софтуерни, платформата Zoom. Решихме обаче тези дискусии, които правим помежду си, да направим достъпни до максимално широк кръг колеги и граждани, за да може всички да видят, че ние като правна общност търсим разрешение, за да бъдем полезни на всички. Така че периодично, на всеки две седмици, ние планираме провеждането на такива виртуални кръгли маси, които по замисъл са достъпни само за адвокати, но поради публичния характер на платформата, поради това ги излъчваме на нашата Facebook страница, те ще бъдат достъпни до всички граждани и всеки може да участва и да намери нещо полезно в нашите кръгли маси. Добре, аз много ви благодаря. Пожелавам успех на платформата. Стефан Марчев беше на Skype линията. Благодаря. Аз искам да пожелая за финал и да поздравя всички граждани и християни с идващите великденски празници и да пожелая много здраве, мъдрост и нека да минем през цялото това изпитание с смирение и да бъдем по-добри. Много ви благодаря за топлите думи, господин Марчев. Светли празници и на вас.